Ако загубя дори една купа с Dynamite, видеото приключва. Но мисията ни е да направим 1000 купи с него. Скуик. Замразявам го и го убивам. Бай! Къде отиде? То умря. Не. Замразяване! Yes! Само да не умирам. Добре, той избяга. Не, пак си тук. В трудно положение съм. Моля те! Не! Хайде! Ама... Не! О! Добре! Хайде натам! Не! Добре! Добре! Не! Трябва... Хайде! Yes! Умирам! Да! Добре! Мали някой да не вземе и да ми скемпи, черт. What? Това стана. Пак печелим купи. Плиз. Yes! Айде! Не! Ооо! Бягай! Goodbye! Пил! Не. Трябва да се махна. Ама умирам. Четвърто място, печелим купи. Добре положението! Малко се искаш, ще съжалявам. Гео. Той искаше да ме убие. Не. Биби? Да. С това лагна ми интернета. Не, сървъра лагва. Не, ще спечеля купи. Yes. Напрегнато е. Не, плиз. Е така? Не, ами изобщо не е така. Хайде. Не, ама защо? Добре. Хайде бе, умирай. Ама защо? Не мога да убия 5 часа. Ама мани са. Добре, поне го убих. Да, той е Атека, умирай! Yes, и ти умирай! Първо място, нали? Нали, първо място. Аре, умирай, бао. Yes! Колко игри изиграхме, не знам. Скуик, умирай. Не, няма смисъл да си ползвам с предпауъра. Добре. Кога шаутдаун? То много бързо. Да, може и да умра. Замразявам те и те убивам. И както винаги няма да убие, добре, ще убие. Мани са. Добре. Тук го убиваме Колт. Добре. Леон няма да го убием. Тук е Примо. Мятай. Пау. Мани са. Да. Бягай. Не. Добре. За малко. Мале, върза ми. Хайде, замърсих. Аре, бомба. Не, та направи оня тъп глич. Не, че е тъп. Ама, не е честно. Не, двама са. Не. Трима са. Това не е честно. Не, ама умирам, какво да направя? Да, чао, довиждане, до нови срещи. Замразявам го, убием го. Хора, напишете в коментарите какво видео да снимам следващия път, защото нямам идеи. Please.
Плиз. Не. Нищо, второ място. Yes! Какво? Даде ми бонус купи. 13 престижа вече. Готово! Хора, ако искате, напишете в коментарите какво видео да снимам следващия път. Абонирайте за канала, за да не изпуснете нови видеа. Харесайте видеото за още нови видеа. И от мен е чао!